кръга, ти държиш квадрата, триъгълника в кутията. Точно както ти ги подреди. Да. Добре, този път имам само 3 карти. Имам едно предсказание, което ще го покажа чак накрая. Предсказания за картите ли? За изборите, които ще направиш след Добре. малко. Я да видим колко съм предсказания. Да. А мислиш ли, че мога да повлияя на твоя избор или мислиш, че имаш напълно свободен избор? Напълно свободен избор. Добре, да проверим. Оставям предсказанието ето тук. А в ръката си, както ти казах, имам 3 карти, но те не са обикновени карти, като тези, които видя преди малко. Те са с 3 символа, геометрични фигури. Окей. Квадрат, кръг и триъгълник. Разбърквам 3 карти ето така. Така че да ти е трудно да ги проследиш. Да. Добре. Сега искам да посочиш една от 3 карти. Средно. Средната. Избираш средната. Да. Добре. Първо искам да видиш, че няма нищо в кутията. Да. Средната отива вътре в кутията. Сега остават 2 карти на маст. Едната е за теб, а едната е за мен. Помисли си добре, защото ще се опитам да манипулирам избора ти. Но все пак, опитай. Коя е за теб? Дясно. Това е моя дясно. Дясната е за теб. Окей. В такъв случай за мен остава тази тук. Избутваме ето така, за да се вижда, че е за теб. Да. Последен шанс, ако си почувствала, че по някакъв начин съм манипулирал избора ти, искаш ли да си ги разменим? Не. Искаш да ги запазим? Моето си е мое. Не искам да разменяме, да. Добре. Само, че не знам сега как да обърна камерата, за да прочетеш предсказанието. Или... Ако искаш прочети ти, ние ти вярваме. Момент. Сега. Предсказанието. Вижда ли се тази тук, която ти избра? Да видим все пак, да видим какъв е изборът ти. Знаех си, че е кръг. Добре, за мен? За теб ще е квадрата. А в кутията? Триъгълник. Интересно. А предсказанието беше тук през цялото време. Искам ти да го прочетеш на глас. Аз държа кръга, ти държиш квадрата, триъгълника в кутията. Точно както ти ги подреди. Да. Шак с пешката. Само че наистина един